Здравейте, аз съм Десислава Рабаджийска. Здравейте, аз съм Теодора Милова. Днес ще ви представим две визии по декоративна козметика, дневен грим. Паралелно ще видите стъпка по стъпка, като паралелно с нанасянето на продуктите ще се гримирам аз и колежката ще използва момента да се нагримира с друг тип цветове, така че ще видите две различни визии с две различни структури на лицата. Приятно гледане! Здравейте! Казвам се Десислава Рабаджийска и съм студент в частния професионален колеж Богоя. Здравейте, аз съм Теодора Милова. Днес ще представим курсова работа по декоративна козметика. С колежката ще работим паралелно, за да е по-бързо и по-интересно за вас. Показвам за бързо с каква козметика ще работим. Основно използваме крилола. Ще виждате стъпките и нас. Само да се нагласим. Така. Започваме с база за лице. Лицето е почистено предварително с мицеларна вода, нанасена на хидратиращ крем. Да, вземи тази, която ще ползваш първо. И ето така малко да ползваш подпирачка. Да видим колежката как се слага база. Базата е подходяща и за клепачи. Въпреки това ще сложим специална клепачата, отделна база. Чудесно, колежки. Колежки, разкажи повече за базата, какво представлява и за какво служи. Става много дълго видеото, нека само да се виждат стъпките. В принцип, както беше и в теста, за изравняване на кожата, за запълване на неравности, на фини бръчици, подготвя кожата за нанасяне на следващите продукти, за да бъдат по-равномерни и по-добре прелати. Ето така слагаме малко за базичка, за клепачи, съвсем лекичко. Само върху клепача и зоната около окото. Аз ще взема другата палитра, моля. Моя любима палитра за ежедневен грим. Цветовете, които ще използва и колежката, само че нейната е големия вариант, по-разширен вид с повече цветове. Ние така за дневен грим използваме 3-4 цвята, може 5, но зависи от настроението от облеклото, както и вие казахте. Първата четка, работим с два комплекта четки. Ето такава четка. Твоята четка е ето тази. Слагаме малко от светличкото в основата на окото от вътрешния край. Малко и под веждата.
Следващата щетка, която ползваме, е розовата Fluffy. Ние я ползваме с този цвят. Бежевия. Опушваме под бялото, всъщност с гъвката. Това ще ни помогне да прелеем по-тъмния цвят, който ще бъде във външния ъгъл на окото. Слагаме хубаво от този цвят, за да може да се насити кожата и после да се блендне по-лесно. Да, така е по-лесно. Супер! Използваните четки ги слагаме от едната страна, точно там, да, а тази ти е следващата за тъмно кафявичко. Като много внимателно, за да не прекалим с цвета, близо до миглите и малко нагоре към това бежевко, което слагахме на сега. Много нежно топкаме в кафяното. Долната част от камилите трябва да бъде по-наситена. Отгоре просто с остатъка от четката, с въртеливи движения по костта, на границата всъщност между бежевото и това кафявичко, като го издърпваме на страни. Понеже имаме различна костна структура, колежката прави малко по-различен, по-изчистен грим, по-класически, докато аз съм повече опушено в тъмните цветове. Да разкажа колежката защо предпочита така грим. В принцип е подходящ нейния вариант за хора, които носят всеки ден силен грим или като цяло не обичат да носят грим. И за повод, и за ежедневно разкрасяване, докато при по-сериозни поводи можем да опушим повече. Добре. Също е подходящо за хора, които не обичат да ги пипат по принцип. По-малко занимание с четката, но е така съвсем лекичко се прелива. Виж така дали ти харесва? Да, много е. Виж моето дали са еднакви? Да. Перфектно. Супер. Много добре. Супер. Добре, следващата четка е за тъмното, черното. Черното се слага много специфично. Съвсем леко топваме върха и слагаме от външния край в основата на миглите. Всъщност там, където е най-тъмната част. Аз при дневен грим не слагам върху цялата площ
на междумидления контур. Само в края, в тъмната част. Лекичко го издърпам като толкова линия, после го опушвам нагоре. Голямо ли ти е легалото? Не, не. Ето тук има по-малко. Да, виж, това е така. Добре ли? Ето така всъщност постигаме това издърпано котешко око, като специално за моята форма очи. Този вариант е най-работещ. Ще използвам една от използваните четки вече. Защото имаме точно за конкретен цвят. Ще си добавя от него. Добре, после ще го опушиш ти. Тук виждаме различен стил на работа, въпреки че ползваме едни и същи продукти. Аз ще използвам момент да сложа малко цвят, тъй като колежката предполагам, че няма да направи. Защо да сложи цвет? Ти ще имаш цвят на устната, аз няма да имам толкова ярко червило. Добре. Веждите. Малко може да предполагам за преливането. Of course. Това е само за нанасяне на тъмно стая в теглото. Не съм сигурна, че седнала обърната на страни, но... Добре. Супер са. Е това отдолу само да ти падаш, ще го обереш. И аз също спомнях с мицеларна вода. Това е за нормална кожа, това е за чувствителна. Ето ти, ако искаш този. Ще пръскам страни. Махам ги. Не, също ти ги ползвам за подпирачка. Не, аз не ползвам другото да. Само лекичко от страните е падналото, без да се обреже базата.
Добре, аз вече ще се ги рисувам с молив и с сенки. И с гел обаче, който не съм си го извадила. Така че сега ще е само лекичко запълване с молив. Имам само един молив. Ако ме изчакате, искаш черен молив? Си. Този ми е също да. Добре. Съм бърза. Любимата ми палитра за сенки и за вежди, любимата ми палитра за вежди всъщност, е на Makeup Atelier, някога Мила. Сега намерим любимата ми четка за вежди. И след. На веждите. Много са важни веждите. Рамката на лицето. Така. Добре, много добре. Супер. Сега като сложим цвят по лицето, ще стане супер. Сложа ли сенки аз? Според теб. Не, само ще ги среша малко, за да си умекне цвета и си готова. Извинете, най-новата вежичка, че ще си я направя. Сега само за да умекне света. Да. Че е много отсечено. Така го пушваш. Ето така. Да. Така пачката. Thank you. За сега с очите и вежди сме готови. Пристъпваме към лицето, като ти си по-светла, ти ще използваш цвят Ivory. Аз ще използвам 45. Продължаваме с колежката с светлото, като се нанася в случая или с четка. С четка, но нанасяме на средата на челото, носа. Извинете. Под очите, ама слагаме малко, защото тия са стикове, които са тиви стикове. Давай, ти си.
нали, само да ти покажа колкото количество. Тук при теб ще е тъмно в центъра на брадичката, не е светло. Просто моята брадичка е нагоре, твоята е по-дълга. Няма да го блендвам, ще сложи по другите цветове тогава. Равномерно ли? То ще се изравни сега с четката, не е нужно да е равномерно. Ето ти 38. Да, аз съм с 80. Чакай само да ги затворим, защото всяко си има негова си капачица. Ето, този цвят е различен естествено. Ти ще ползваш 80-ка малко. Този цвят се слага под този. Отстрани носа и отстрани челото. Отстранявам носа. Слагай, да. Отстрани челото. И сега размазваме, като почна от светлото с въртеливи движения без много натискане. Да не си размажеш и бежите. Много внимателно получите. Първо размазвам светлото. И после следващия цвят. После сложим още един цвят стип. От центъра на лицето навън към косата. Тук продължаваме. Ще ползваш 80-ка. Да идем от страница. Аз ще ползвам 41. Или... Да, 41 ще ползвам аз. Тук, който има двойна брадичка, може да си намаже ножката. Да си я скрие. Блендваме. Да.
Тая четка е само една. Аз затова съм толкова бързо да я. Тук ще го прележа с меката. Дай към мен цялото лице. Добре, другото можеш и... Чай да се действа. Още. Ами по-лесно е друг, като те гримираш, защото ползата е. Да. Дай сега стая доразнеси. В моят случай си скулптурирам и си правя брадичката по-дълга, докато при колежката ще я прибере малко. И обигушка. Много харесва. Лицето към мен. И още така. Супер. Продължаваме с пудра. Като микрофиниш паудъра ще ползваме, той е смесен с стандартната тия 11 или 9 ли, тия 9. Аз си слагам първо под очите, за да спра да ми се нагънват, набръчкват. Колежки, защо се ползва пудрата? За да не се получават гънки от грима. Да се матира. Първо го матираме, после направим изпъкнали участъци с хайлайтер. Чудо! Много добре. Ето, моля, заповядайте. Топкаш. И после тръскаш вътре така. И само с остатъка. Там нямаш такива като моите. Но имам ето и тук съм. И така ползвам аз тази четка. Ако искаш друга да ти измисля за това. Не, добре. Тая може да ползваш също. High Definition на Крилован. Да, достатъчно е. Мисля, че да. Ето тук по бузките малко повече, слага пудра на бузите, на челото, но се и брадичка, защото там ти изпъква и ти изпътиш там мъска. Всичко сме с работа, Андрей, тъй че... Хайлайтер. Ползваме хайлайтера на MAC. Готови ли сме? Добре. Четка за хайлайтер имаме 2 броя. Добре. Това е без дръжка. Аз ще взема тази дръжка. Не, аз си ползвам тази без дръжката. Имам и други цветове, ако искаш, но по принцип той е най-използвания макския. Ползваме това. Това са розово. Аз розовото също много. Ето, ползвай го.
Много е хубаво, да. Под веждичката също. Да, няма малко сорен аз. Маслето. Началото. Горната устна. Рушче ще сложим. Супер! Малко по-две ще сложи също. И само не изпъкна от тук на коста. На челото, но след това горната устна, една черта са едно. Сложи. Горната устна, добре, брадичката. Руш слагаме такъв, какъвто се напаства по принцип на повечето кожи, но понеже е по-пигментиран, аура мисля, има четка за руш. Заповядай. Много малко и много внимателно, защото виж колко много обира и се слага под хайлайтера. В принцип може руж да се сложи първо и после хайлайтера, но аз слагам първо изпъкналото и после цвета като руж. Може и кремообразен руж, той се слага още в предишните стъпки с кремообразните продукти. Вече наслагваме сухи, така че не бива да се смесват след като приключим с кремообразните и сложим сухите, да се връщаме към кремообразен. Няма ли да, аз реших, че в камерата само ще се гледам. Еднакво ли? Да, почти. От лява страна малко още трябва да сложиш руж. Преди да приключим, когато сме готови, накрая може да използваме спрей за фиксиране или отново пудричка, като на цялото лице. Затова първоначално слагаме пудрата колкото да матира лицето и после си запечатваме окончателно с по-голямо количество. И то не е много голямо количество, защото пък е другата страна. Камерата трябва да изглежда добре. Ето тук се слага също. Дай лицето към мен. Към мен лицето. Супер. Те. Първоначално изглеждат много ярки цветовете, но след като се запечати с пудра, като цяло на снимките изглежда по-добре така, отколкото да няма никакъв цвят. Къде ще ходим тази вечер? На събор. Ще играем народни танци. Къде? Ще ти кажа по-късно. Ще сипат всички желаящи, няма да има място за нас. Така, сега какво стана да направим? Сложим молив и червило или само червило и гланц. Молив да си слагаш.
контура на устната или извън него? В принцип по-контура, защото ако излезем извън, изглеждаме като едни лели. Целта е само да си очертаем там, където си естествената устна, без да я правим по-голяма. Просто защото при всички стъпки, които слагахме, наслабвахме продукти, устната се обезцветява. Само избърши в памуците малко. Супер. Така. Те лесни червила, аз обичам такива цветове, скоро пепел от рози. Понеже това си е моето червило, си го слагам така, но ако е клиент, се слага с четка. Да покажем всъщност. Аз харесвам по-червено, по-силно цветове. Затова Малиново червено. показваме две визии на курса по самогримиране. Имаш ли четка? За червил? По-малка е тази, ако искаш, тази може да ползваш също. Ще сложим спирала също и моята визия е готова. Само че аз няма да слагам, защото ще го трия след това. Този грим стои добре и без спирала.
Гланци. Как ще избърша само да ти сложа? Аз изкарах много. Затова ти слагам според мен количество, което ще ти е. Което ти стига, ще това може. Ами, просто го избърсах, защото хланца е много хубав. Но като слага повече, не е по-добре. Някой ми гледа оттам. Сега съм готова. Я покажи твоята визия. Чудно. Порцеланова кожа. Дневен грим, но аз не бих сложила по-тъмен, по-силен от този дори вечерта. Да, това отива и за вечерно излизане, и за някакво събитие, и за през деня. Аз поне съм свикнала така си гримирам по принцип. Ако е някакво събитие, мога да направя пушен грим, там е доста по-силна клепача. Но дневният грим си е по-леки и чудесно така. Благодаря за вниманието. Благодаря. Това беше от нас.